Когато съм стартирала това видео, имах идея да запиша за първи път някакво лайфстайл видео. Всъщност, сега осъзнах каква ми е идеята. Ще започна от началото. Вчера, преди да заспа, бях много уморена след работа ми. Имам в момента втората парт-тайм работа. Бях толкова уморена физически, че усетих или по-скоро осъзнах колко съм уморена и морално. Защото вече от много години насам се занимавам с фриланс и не съм постигнала още това ниво, за което мечтая, към което се стремя и което очаквам от себе си и постоянно си казвам: Вики, вече толкова много години се занимаваш с това, вече трябва да си още, не знам, по-добра, да имаш повече последователи, да имаш по-голям доход и така нататък. И тези теми доста активно повдигам в моята лична терапия. И в момента, в който продължих да записвам моето лайфстайл видео, всъщност осъзнах, че искам да поговоря за нещо по-дълбоко, отколкото просто да ви покажа как минава моя почивен ден. Вчера заспивах с мисли: Боже, може би това не е за мен. Може би, ако толкова усилия полагам, толкова действия правя, толкова месеци, години наред се занимавам с това нещо и не съм стигнала до това ниво, към което се стремя, може би това нещо не е за мен. Може би да си намеря работа на 8-часов работен ден и просто да не се занимавам, да не мисля за работа за себе си и онлайн бизнес, просто да работя и да се радвам на живота. И заспивах с тези мисли, нали, такива все едно отчаяние и умора, и физическа, и морална. И сутринта се събудих в по-добро настроение, с повече сили. Имам днес почивен ден. И взех този прекрасен дневник с мен. Той е с мен от 2021 година. Ето тук можете да видите записки и отгоре е написано 2021 година. И това е точно година, в която започнах да блогвам по-сериозно, започнах да минавам маркетинг обучение и въобще да мисля, че не искам да работя за някой друг. Това не ми е целта в живота. Искам да имам свободен живот, да пътувам супер много, да разполагам с времето, да създавам тези проекти, които искам аз, да проявявам своята креативност и любов, и идеи, и мисли, и опит в този свят. И когато започнах да пиша в моя дневник, това е една от най-любимите ми практики, просто да излея това, което има вътре, това, което ме тревожи. Аз записах, че аз съм толкова слаба, колкото и силна. И само проживявайки, проявявайки моята слабост, да, с сълзи, с умора, с моменти, в които искам да се откажа, само проявявайки тази слабост, аз мога да я отпусна и да освободя място за моята сила. И точно в моменти, в които аз изживявам, да, тази невяра в себе си, това усещане, че не съм достойна, това усещане, че това не е за мен, само изживявайки това състояние, аз наистина намирам моята вътрешна опора, моята вътрешна сила да продължавам напред и да вървя своя път и да намирам неща, за които мога да бъда благодарна и да намирам неща, за които мога да се гордея със себе си и да намирам неща, които вече съм постигнала. И най-важното да не се асоциирам само с моята работа, постижения, проекти, последователи и пари, защото аз съм доста повече и вие сте доста повече от вашата работа и постижение и имате доста други различни важни роли в вашия живот. Така че мисля, че цел
на това видео да споделя моето вдъхновение след точка, в която мислих да се откажа, мислех, че трябва да спра, че трябва да просто да забравя за своите мечти, на руски казваме опустить руки, все едно да отпуснем ръцете и да не правим нищо, да се предадем. Така че ако някой от вас е в тази точка или имате период, в който усещате това нещо, искам да ви подкрепя, да кажа, че не сте сами, защото в съвременния свят, заради социалните мрежи, има едно такова усещане, че всички живеят своя перфектен живот, освен мен. Всички постигат своите желаните цели от проба номер 1, от действия номер 1 и никога няма такива моменти на слабост, никога не се предават и винаги вярват в себе си, което не е така. Просто защото не всички хора показват тези моменти, защото не е толкова изгодно. Обаче, когато започнах да блогвам по-осъзнато, аз реших, че моя блог ще е място, в което аз показвам своя път. Да, защото аз имам този проблем да забелязвам своя път, да забелязвам малки действия, малки постижения. И за мен моя блог е много терапевтичен. Съответно, когато аз поделям своите и провали, и постижения, моя блог може да бъде терапевтичен и за вас. Терапевтичен имам предвид, че вие ще получавате нужните за вас емоции и осъзнания. И най-важното нещо, мисля, че от моите мисии, част от моята мисия е да показвам, че не сте сами. Не сте сами в моменти, в които не вярвате в себе си, не сте сами в моменти, в които сте слаби, не сте сами в моменти, в които ви е страх да започнете нещо или откладвате и да прокрастинирате, не сте сами. Всеки един човек преминава през нещо своето, така че прегръщам ви. Пишете в коментари вашите чувства или осъзнания в момента, в който гледахте това видео и ви пращам любов.